Защо е хубаво човек да казва не или колко са важни границите, които поставяме? Години преди да стана психиатър, забелязвах как много хора страдаха от това, че не можеха да кажат не. Премълчаваха много неща всеки ден. Къде от срам, къде от страх, къде от така нареченото възпитание или от страха какво ще кажат хората. Този тип на поведение при някой от тях бе така хронифицирал, че им беше станал втора кожа. Върху това слонско търпение и мнимо съгласие се крепяха години брак, цели семейни или приятелски отношения и често дълъг трудов стаж. Трай там, само мир да има. Познато ли ви е? Такъв тип поведение, колкото и да е привидно, добро и безпроблемно, винаги носи със себе си подмолни, подводни камъни. Много често хората, които не казват не, правят нещата, но ги правят с нежелание, понякога с ненавист или с определена доза прикрита агресия, насочена към тях самите или към други обекти. Те могат на подсъзнателно ниво да се опитат да саботират точно тази дейност, която не могат, а толкова искат да откажат. Затова се научете да казвате не. Научете се да поставяте граници и да не сте толкова податливи на опити за емоционална манипулация от типа на "Ама те всички го правят, не бъди лош сега. Такава е традицията. Какво ще си помислят хората?" Научете себе си и децата си от малки на критично мислене, за да не са лесно манипулирани и да е възможно най-трудно с тях да се опитат да злоупотребят емоционално или физически. Здравейте! Аз съм Васил Румов и съм лекар-специалист-психиатър. Ако това видео ви е харесало или ви е помогнало, можете да го споделите и да се абонирате за канала ми, където споделям над 10 годишен професионален стаж по теми на психичното здраве и личностното развитие. Благодаря, че го изгледахте до край.